Разглеждаме. Извинете ме, господин Зарков. Моля народните представители, нека да вземат местата си или да излязат от залата, за да дадем възможност на господин Зарков да завърши изказването си. Става дума за промяна в размера на таксите, необходими за започване на касационно производство пред Върховния административен съд. Предложено е таксата, която към момента е 5 лева за физически лица, да стане 70, а тази, която е 75 лева за юридически лица, да стане 370. Предложено е също така такси да се определят спрямо материалния интерес по делото, нещо, което е прецедент в административното правораздаване. Искам да обърна вашето внимание към факта, че член 126 от Административния процесуалния кодекс гласи, че съдебни производства започват по искане на заинтересовано лице или на прокурор. Не се предвижда и не може да бъде предвижден имуществен ценз за започване на производство. Да, такси може да има, но те могат да имат само един смисъл – да осигурят необходимия ресурс за функционирането на съдилищата, чиято услуга се дължи на българските граждани и самата тя е безплатна. Такси могат да бъдат мотивирани само посредством разходите, необходими за предоставяне на правосъдие. Докато в мотивите, които чухме и на първо четене, и на второ четене, и в правна комисия, се говореше за мярка, която да разтовари Върховния административен съд. Т.е. за мярка, която ще доведе до по-малко дела пред него. Такъв мотив е конституционно недопустим. Още повече, че начина, по който се определят таксите, не би трябвало да намира своето приложение в закон. Действително, вносителите се бяха опитали да обосноват начина, по който са стигнали до този размер. И ни беше предоставена таблица, която взимаше в предвид два показателя, най-общо казано. Едното беше минималната работна, единия беше минималната работна заплата, докато другия – инфлацията, която е била през годините от 2006 насам. Тези показатели са произволно избрани. Очевидно е, че те не са разходно ориентирани и нямат отношение към парите, които трябва за да се гарантира, функционирането на съда. Но нещо повече. Те са изменливи, те се променят всяка година. Именно за това нормалният ред за определяне на таксите е тарифния план, който се изготви от Министерския съвет. Моите уважаеми колеги Милков и Божанков вчера напомниха, че ако има необходимост да се вдигнат таксите, а такава може би действително има, то тогава трябва да се върви по този ред. Друг колега, уважавания колега Митев, напомни, че това се е опитвало да бъде правено през годините, но не е успявало, тъй като Върховния административен съд е отменял постановленията на Министерски съвет. Еми, нека уважаемия Министерски съвет вземе законосъобразно и целесъобразно решение, с което да реши този проблем, а не да го закотвяме в закона. Защото това, което се опитваме да направим сега, е именно това – да избегнем възможността на заинтересованите лица да атакуват евентуалната нова такса, закрепяйки я закон, чийто контрол може да подлежи само на Конституционния съд. И ние, ако този текст все пак бъде приет, много внимателно ще обмислим възможността да се възползваме от правото си и да сезираме Конституционния съд по този, както и по други текстове. Още по-голямо недоумение буди идеята да се определя такса спрямо материалния интерес. Това, в това производство, където за разлика от гражданския процес трудно се определя цената на иска. Защо? Получихме много становища от институции, които се явяват по административни дела. Най-убедително беше това на Комисията за защита на конкуренцията. Как, питаха те, се определя материалния интерес по дело, което атакува тяхно решение, налагаща имуществена санкция? Имуществената санкция, глобата, възложена на някой картел, не е сама по себе си материалния интерес по делото. Големият интерес в делото пред административния съд е правилното прилагане на закона, а в Конституционния съд е спор по правото.
Там трудно се изчислява този материален интерес. Не случайно самия закон, предложението, което разглеждаме, предвижда случаи, когато материалният интерес не може да бъде изчислен. В обществото също се разви голяма дискусия по тези въпроси. И тя е еднозначна. Всички се противопоставят на предвидената методика за таксите. Уважаеми господин председател, имам 30 секунди поради нередностите в залата, ако позволите, разбира се. Това е замислено като мярка, която да спре гражданите от атака на незаконосъобразни според тях решения пред Върховния административен съд. Няколко пъти чухме, че трябва да си пазим съдилищата. Да, трябва да ги пазим, но не от гражданите. Трябва да ги пазим от политически натиск, трябва да ги пазим от недоимък, трябва да ги пазим от различните напрежения, които се изсипват от тази система. Това, от което не трябва да ги пазим, е от граждани, които търсят справедливост пред тях. Благодаря ви, господин Зарков. Реплики? Реплика. Господин Кирилов. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители, уважаеми господин Зарков, взимам репликата, тъй като ви се оплакахте, че няма да ви стигне времето. Искам да изразя различно становище и да аргументирам защо пропорционалната такса в административното производство не е прецедент. Разходоопределяемостта в административното производство също има различна аргументация и мотивация. По отношение на конституционната недопустимост също ще споря и ще обясня двата критерия, които са в анализите, финансовите анализи, минималната работна заплата и инфлацията. Това ще го обясня в изказване, на което ви да може да ми направите реплика. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Кирилов. Втора реплика, господин Митев, имате думата. Благодаря, уважаеми господин председател. Уважаеми колега Зарков, аз не съм съгласен с един основен пункт от вашето изказване, доколкото разбрах, че това е правосъдието, т.е. достъпа до касационна инстанция едва ли не безплатна услуга. Дори и сега, дори с минималния размер, това не е безплатна услуга. Ако не съм разбрал правилно, поправете, но това до този извод стигнах от това, което казахте. Що се отнася до минималните размери, до способност или неспособност на Министерски съвет, имайте предвид, че всъщност над 10 години нямаме промяна на таксите и абсолютно всички, и Министерство на правосъдието, и Върховен административен съд, и административни съдии в административни съдилища в страната са консенсусни, стигнали са до консенсус за това, че увеличение на таксите следва да има. Следва да има, защото разходите най-малкото за заплати на магистратите, за заплати на съдебните служители, ако щете за консумативи, ако искате дори за ел-енергия на офис техниката, която се използва, са се увеличили. Няма как да бъдат същите, дори използвайки точно цитирани от вас разходооправдателен критерий. А що се отнася до това, че като мотив се изтъква това да бъдат, да има възпрепятстващ ефект по отношение на жалбоподателя, тук съм абсолютно съгласен, че това не може да е мотив. Тук се различаваме с колегата Кирилов. Аз не смятам, че размера на таксите следва да бъде и да се определя само за това да ограничаваме достъпа до оспорване на административните актове. Те действително трябва да бъдат съобразени с социално-икономически условия, но и в никакъв случай пък да не се ползват като основен мотив за преграждане правото на защита. Благодаря. Благодаря ви, господин Митев. Трета реплика? Няма. Имате думата за дуплика, уважаеми господин Зарко. Благодаря ви, уважаеми господин председател. Уважаеми господин Кирилов, благодаря ви за възможността да доразвия тезите си.
призовавам ви във вашето изказване да обясните защо след като е имало обективни критерии и вие сте се водили по тях, все пак между първо и второ четене сумите намаляха. Тоест, вие или сте имали някакво обективно искане, защото сте считали, че това е необходимо, или не, тъй като вие приехте предложения, които намалиха тези суми, от една страна. По отношение на репликата на господин Митев, аз твърда, че правосъдието е безплатно. То е право и е безплатно. Не случайно, когато спечелите делото, имате право и на разноски, част от които са и таксата, която предварително трябвало да платите. И тази такса не може да бъде преграждаща на правото. Тя не може да играе ролята на имуществен ценз. А припомням ви, че в комисия чухме, че се очаква тези промени да намалят натовареността на съда с 50%. Това, ако не е преграждане, не знам как да го наречем. Особено са високи таксите и особено отношението към юридическите лица, към организациите, които по една или друга причина могат да бъдат заинтересовани в тези дела. Така че истинските мотиви са ясни и сме съгласни, че те са недопустими. Проблемът за ресурса, който е необходим за качествено правораздаване, е много тежък проблем и аз съм готов да го обсъждаме в подробности. Не обвинявам този или предишен министерски съвет. Явно има проблем и той трябва да се реши. Но не е това методът. Най-малкото, защото съгласете се, че след година, две, три ще трябва да бъдат променени в една или друга посока тези такси и ще сме свидетели също на тромавата процедура по законодателството. Вие самия и вашата група започнахте този дебат с такова становище. Шегата на страна, разбира се. Таксите са само част от финансите, необходими за функциониране на съдебната ни система. Тя по Конституция не случайно има самостоятелен бюджет. И не може да очакваме от таксите да покрият целия разход. Това, което твърдим, че вие въобще няма нищо общо с вашето предложение и с разходите. Това предложение има друга цел. Тя е да ограничи достъпа до съда с идеята, че този съд е пренатоварен. Тази цел, този мотив не може да минава през таксите, още повече, че заедно в този административно-процесуален кодекс правиме достатъчно, за да разтоварим прекалено натоварените съдилища и да натоварим повече тези, които не са натоварени. Тъй, че просто този метод се явява излишен и е концептуално неправилен. Това се опитваме да ви убедим и бяхме на път да го направим на комисията, мисля, че за един глас не отпадна това предложение. Имаме още малко време да размислим. Не става дума, че няма право Народното събрание да направи това, което предлагате. Става дума, че не е редно да го прави. Благодаря ви, уважаеми господин Зарков.